Здравейте, аз съм Димитър Митевски, на 19 години от град Бургас. Преди година завърших СОУ Климент Охридски. От 4 години се занимавам с кикбокс, но преди година получих травма на крака. На едно състезание конкурент ми удари лошо, паднах на земята и спуках кост на коляното. Това ми попречи да ходя отново на тренировки. 3 месеца се наложи да остана с гипс на крака. След това около месец и половина ходих на разгрявки и допълнителни упражнения за раздвижването на коляното и крака. Това време, през което отсъствах от ринга, ми позволи да кача доста излишни килограми в областта на корема. При всички хора натрупването на килограми е при различни области на тялото, но при мен особено корема е най-интензивно. След като натрупах килограмите, се отчаях от това, че вече нямам фигурата, която имах преди това. Нямах и мотивация да ходя на тренировки по състезания и отново да печеля медали. Но след известно време моят треньор забеляза това, забеляза промяната в мен и ми препоръча един чай, фигурин, който има голям ефект при свалянето на килограми. Първоначално не можах да повярвам на това, че някаква течност може да свали килограмите, но след известно време, когато приемах чаят фигурин, забелязах, че стрелката на кантара почва да пада. Самият аз бях доста изумен, че за отрицателно време свалих излишните килограми, но чаят фигурин ми помогна много. Тогава отидах при моя треньор и му изказах големи благодарности за това, че ми препоръча да пия чаят фигурин. Освен, че той сваля килограми, ми дава и доста голяма енергия, затова по време на тренировка го използвам. Когато съм във фитнеса, вместо да приемам вода, също пия чаят фигурин, защото той е богат на въглехидрати и витамини, а също така и калци. Препоръчвам на всички мои колеги, които се занимават с фитнес и бокса и не само, възможно и от други спортове, да пият чаят фигурин, защото той наистина има голям ефект върху свалянето на килограмите.